един от най-атрактивните тук на терена, Калоянка Караджинов. Твоите впечатления от това шоу, което правите в отбора? Наистина получава се хубаво. Радват се и футболисти, и фенове, и това, което е най-хубаво, да се забавляваме. Кажи сега, защо изгони Богомил Маринов? Видяхме, показваме червен картон. Свири смешен фал, помага на другия отбор. Това го правя. Това е загонен още първа минута това. В кръга на шегата влияят ли съдиите на мача? Повлияха, иначе е 0-0 за нас са. Иначе, какви са ти впечатлението от този двобой? Какво е чувството да се съберете отново с бивши се отборници, приятели? Наистина, прекрасно чувство и много се радвам, че присъствам и съм част от това нещо, бенефисът на Юли Петков. Благодаря ти. Успех!